Бог погледна милостиво и любящо към тези хора. За човек живее без брак пред Бога, Бог ни говори, че той живее в прелюбодействие. Затова много пъти децата ни боледуват, имаме лоши молитви в живота ни и просто не върви живота ни. Този ден тези семейства ще обещават един на друг живота си пред Бога. И аз вярвам, че Бог е този, който ще ги благослови на това място. Ще ги помоля младоженци, нека се ги вземе своята половинка, своята невяста и нека се приготви. Ама да ги носим ли? Не вече Спас, как че нос? Който се участва, да ги носим. Аз не. Просто ви прикарвам отзад хората, които ще влезе вътре. Който иска да види как ще се женят, нека да влезе вътре. Айде! Ама трябва да носим ли булките? Стига бе, се запрекваме. Дай ли си я сменя? Вземи си булките и ги онаси като мен. Ако сакаш да те носи она тебе, пак може. Булките да се носят. Айде, че Спас. Спас е, нарочно прави да се мъчиш. На град. Дай ще ги отгорям на рамо да виж къде се носи. Ама она мене. По принцип трябва да се носят булки. Кога случваш, вече излизаш на вратата, изнасяш на ръце. Кога излизаш? А Спас, ще може да носи също. Що да не можеш? Она само известна. Аз ще ви ги давам, добре. Колко има, дай ги. А нашите са... Другите са там. Купили на вас. Синя при мен, така ли? Марака на канала. Саборе, саборе.